Към един проблем, който усещаме в повечето български градове – уличните дупки. Силистра не прави изключение от това правило. Заради липсата на средства в бюджета, ремонт не е правен от години. Жителите на ромския квартал в близкото село Калипетрово обаче решиха да дадат пример и асфалтираха участъци от улиците със собствен труд и собствени средства. В квартала живеят около 200 ромски семейства. Повечето са безработни. Организирали се сами, защото им омръзнало да чупят колите си по разбитите улици. Направихме организация между нас на доброволни начала. Всеки изкарал по 2, по 3, по 5, по 10 лева. Жителите на квартала многократно сигнализирали в кметството за проблема с дупките, но без резултат. Те хората няма да бързе ляп, разбеши, да. Ще правят асфалта. Това не е правилно сега, според мене. Трябва да се организира съвета, той нещо, да спусне там, който трябва, разбеши, да направи. Квартала е забравен от всички управляващи, от властта и от Бога, и като и от царя. Кметството Калипетрово не разполага с финансови средства. Това е един от основните проблеми на Калипетрово. Инфраструктурата пътната, която повече от 20 години не са влагани никакви средства. И за съжаление няма как да обясним на хората, че сме изцяло зависими от община Силистра. Според всички, инициативата на ромите е похвална. Очаква се примерът им да бъде последван и от други квартали в областния град.